Здравейте, Нян, това е Нян и относно миналото видео ставахме. Защото някакво и аз до някъде се припознавам в това, дето описах, този персонаж. Някакво и аз преди правих разни работи, и аз преди бях друг и като си хванах приятелка, просто успях да съм толкова активен, нали, да излизам да правя някакви такива неща, защото естествено. В смисъл и страшното в такива ситуации е, че ти никога нямаш нужната перспектива, ти някакво не можеш да видиш от трето лице как изглеждаш за пред другите хора. Ти си викаш ми, не, аз не съм се променил, ама е много вероятно да си се променил коренно и просто да не си забелязал. Не знам, смисъл, пак казвам, надявам се да не съм като тия хора, които описах, защото е много тъжно, нали, да гледаш как някакво свясно момче или какво си става, просто някакво като, като сварен макарон такова. Някакво, все едно го гледаш в реално време как си губи мъжеството. Един вид гадна картинка, гадна картинка. Така че нека да повторим от миналото видео. Never switch up on your day once или какво беше там. И винаги бъдете себе си. Винаги се движете нагоре, а не надолу. До после.